Днес в редовната рубрика Параграф семейство с адвокат Йорданка Бекирска ще говорим за бебето при раздялата. Двама родители по закон, един на практика. Адвокат Йорданка Бекирска е експерт по семейно и международно право. Само преди няколко дни адвокат Бекирска получи голяма награда в сферата на международните изяви на 11-то издание на най-престижните награди за бизнес и туризъм в хотел Маринела. Добър ден, адвокат Бекирска, и честита награда. Добър ден, благодаря ви много и наградата беше изключително интересна като преживяване за мен. Много бях впечатлена от начина по който бях избрана, категорията, в която бях отличена също като международен адвокат, беше много значима за мен и аз много ви благодаря за това, че го отбелязвате. Сериозен отзвук, наистина, и много престижна награда. Благодаря. Абсолютно заслужена награда, адвокат Бекирска. И така, срещате ли във вашата адвокатска специализирана практика родители, които се разделят докато детето им е още бебе? Всъщност, каква е концепцията за бебе? Това, което почвам отзад напред да кажа, концепцията за бебе е разбирането, че бебенцето е едно дете до, може би, годинка и половина, две. Това е разбирането в самата съдебна практика, какво означава бебе в тази концепция. А в моята практика, това, което виждам, аз работя основно и само международно право и основно и само семейно право. Тоест, това са двата аспекта, които съчетавам. И мога да ви кажа, че по-интересното е, че в бебешката възраст на децата се разделят и все повече родители. Напоследък забелязвам, че идват при мен. Това е моята практика, която не мога да кажа, че е представителна извадка. Разбира се, въпреки че е много силен, така бутикова и само в тази област се развива, но определено родителите все по-рано се разделят, което означава, че дори напоследък имам вече два казуса, в които родители са се разделили преди да се роди още бебето. Тоест, те имат вече проблеми преди да се роди бебето и така, че когато се разделят в рамките на до година и половина-две, ние говорим за раздяла на двама родители, когато тя се случва в бебешка възраст. Какъв е популярният модел на поведение у родителите в тези случаи? Ами това, което се случва е, че родителите направо те се разделят. Единият от тях напуска семейното жилище, независимо дали имат брак или нямат брак, това няма значение. Единият от тях напуска жилището, най-често това е майката, която взима бебето и отива да живее на друго място. Това е класическия модел в по-големия процент от случаите. Това, което исках да кажа, че това е най-популярният модел на поведение, в който просто единият родител самоинициативно напуска жилището, но взима бебето със себе си. И това го правят майките най-често. Да, обществото почти автоматично приема, че то трябва да остане основно при майката, както казвате и вие. Има ли за бащата равностойно място в грижата за бебето? Ами да, тази идея, която обществото автоматично приема, че детето трябва да остане бебето, по-скоро, защото си говорим само за бебе, нали, за съвсем малките деца, то трябва да остане основно при майката. До голяма степен това е разбираемо. От гледна точка на това, че имаме бебешка възраст, имаме кърмене, имаме една близост между майката и детето, която е неразривна и която е задължителна, за да може то да се развие добре и емоционално, и социално, и всичко останало. И това не е безспорно и ние не го спорим. И аз също като част от обществото приемам това, че детето трябва да има близък и непрекъснат контакт с майка си, когато това е възможно. Но в случай на раздяла между двамата родители, нещата са напълно различни, защото детето има двама родители и тези двама родители би следвало да имат равно участие в неговия живот, защото майката и бащата, те не могат да се заменят един с друг. Всеки допринася по свой начин за развитието на детето. И наистина този модел, който е културен модел, че бебе е равно на майка, това е разбиране на нашето общество. Обаче
в закона нещата не изглеждат по този начин. И когато родителите се разделят, и независимо дали има кърмаческа възраст, дали детето е се кърми и още е в кърмаческа възраст, това няма значение, защото детето може да прекарва с бащата също качествено и пълноценно време. Така че, за да отговоря на въпроса ви дали бащата има равностойно място в грижата за бебето, за съжаление не. Това, което се случва, е, че майката тръгва с детето, мести се и живее на друго място, най-често се връща при родителите си и отива при тях да живее. И тогава бащата няма никакъв достъп до детето. С месеци няма достъп до детето с месеци. И това е много тъжно, защото когато едно малко бебе е толкова мъничко, в един момент става така, че по-голямата част от живота му, говоря за този отрязък, 2 годишен, по-голямата част от живота му преминава без пълноценна и общуване и пълноценно внимание от бащата и грижа. Което е голям проблем, защото ние имаме деца, които растат без изобретително лишение от родителска грижа, нека така да го кажа. При условие, че бащите искат да се грижат за тях, но майките не позволяват. Има ли в българското законодателство правило, че бебето се отглежда основно от майката при раздяла на родителите до определена възраст? Или говорим не за правна норма, за културен модел, който съдебната практика възпроизвежда, адвокат Бекирска? Няма. В закона няма такова правило. Иначе наистина в обществото битува схващането, че до 3 годишната възраст на детето имаме забрана то да бъде предоставено, за местоживеенето му да бъде предоставено на бащата и родителските права върху него да бъдат предоставени на бащата. И уж има такова схващане в обществото. Обаче то не е наложено от закона, а е наложено точно от културния модел, за който си говорим. Тоест, тук не става въпрос за правна норма, а имаме по-скоро културен модел, бебе равно на майка, който съдебната практика възпроизвежда. И да ви кажа честно, то се случва така, че в зависимост от разбирането на съдията, който гледа делото, за личните контакти по отношение на бебето с всеки един от неговите родители, ние имаме най-разнопосочна практика. Ако преди много години ставаше възможно връзката между баща и бебе само в присъствието на майката, само в определени отрязъци от часове през уикендите, и то 2 уикенда, не всеки уикенд, сега вече нещата са различни. Например, в София едно от последните дела, които аз имам за бебе на 8 месеца, там съдията е предвидила от седмицата, тъй като аз се боря в конкретния казус за споделено родителство, тя е предвидила от седмицата вторник, четвъртък, събота и неделя детето да бъде с баща си през няколко дни, за да може да започне да има и да се адаптира към този график на равнопоставено отглеждане. Защото децата, за съжаление, те са в момента се изграждат като личности и грижата, начина по който тази емоционална свързаност между бебето и родителя се случва, тя минава единствено и само през грижата. Тя не минава по никакъв друг начин. Контакта, общуването, докосването, гледането и така се изгражда привързаността. И има една теория на привързаността на Джон Болбли, който казва, че ранната връзка създава вътрешен оперативен модел. И това е една когнитивна карта за самооценка и взаимоотношение, която влияе на поведението на човека през целия живот. И тя се случва само до 3-та година на детето. Тоест, с други думи, казвам, че ако няма това пълноценно общуване, което следва да има едно бебе с двамата си родители, то тогава то ще има дефицити, когато порасне. Така че това е много важна този контакт. Поради тази причина аз
така искам да обърна внимание на нашите слушатели, че няма такъв закон. По закон двамата родители са равни. Можем да направим, адвокат Бекирска, заключението, че законът говори за равнопоставеност на родителите, а практиката често води до маргинализиране на единия. Адвокат Бекирска, как се стига до ситуация, в която бащата реално присъства в живота и грижата на детето? Не се ли превръща понякога режимът на лични контакти в режим на краткосрочни посещения? Както си казахме преди малко, преди паузата, ние имаме ситуация, в която единия родител става и си тръгва и взима бебето със себе си. Другия родител, който остава в дома, всъщност най-често това е бащата. И този родител няма никакъв достъп до детето, освен ако не благоволи майката, в случая, говоря за стандартния случай, не мога да генерализирам, че 100% винаги е така, но говоря за стандартния случай. И тогава имаме непрекъснато молби от страна на единия родител, който иска да има контакт с детето си, иска да го вижда, иска да участва в живота му пълноценно и всичко останало, но другия родител възпрепятства тези контакти, защото нямаме съдебно решение. Защото до момента, в който се стигне до произнасяне на съдебно решение, това са първите привременни мерки обикновено, до тогава ние нямаме никакво задължение, освен моралното, което да проистича от закона. Имаме само морално задължение. Тоест, единствено и само съществува задължението на майката, само заради това, че тя е избрала този баща за баща на детето и тя му дължи на това бебе, на тяхното общо бебе, тя дължи всъщност възможността то да се развива пълноценно с двама отглеждащи го родители. И всъщност какво се случва? Бащата, за да може да се стигне до ситуация, в която бащата реално присъства в живота и грижата на детето, трябва тази майка да направи място и да позволи бащата да се включи в активното отглеждане на детето. И при временните мерки и графика за контакти, който съда най-често определя, те всъщност наистина, както правилно попитахте, се превръщат в режим на краткосрочни посещения. Защото един баща може да бъде родител само в кратки отрязъци от време, защото детенцето е бебе. И защото се предполага, че щом е бебе, може би бащата не може да се грижи пълноценно за него. Аз не вярвам в тази теория, защото аз работя с много бащи и много ясно виждам как те се грижат за децата си, не за друго, ами защото аз искам, докато трае съдебния процес, почти всеки един момент от времето, когато са прекарали заедно, да бъде заснет. Не за друго, ами защото аз имам нужда от тези доказателства в случай, че някой се опита да каже, че моят доверител не може да се грижи за детето. Така че точно в тая посока искам да насоча вниманието ви, че реално бащата не можем да твърдим, и това е много погрешно схващане, че мъжете не могат да предоставят пълноценна грижа на едно бебе, когато не се кърми. Нали? Единствената разлика е в кърменето. И пак казвам, майката и бащата не могат да бъдат взаимозаменяеми. Те могат да бъдат взаимозаменяеми в смяната на памперси, в даването на храна, например. Обаче не могат да бъдат взаимозаменяеми в общуването на бебето с бащата и на бебето с майката. Родителите носят различен заряд за бебенцата. Да. Когато ограничаваме контакта с единия родител в най-ранна възраст, какво губи самото дете, адвокат Бекирска? Всъщност последиците са толкова трайни, че те са завинаги. Както преди малко ви казах, според теорията на привързаността, възможността да се изгради емоционална свързаност и привързаност на едно бебе към значим за него възрастен, каквито са двамата му родители, става само до 3-та година. И точно в този период, до 3-та година, когато имаме нарушени контакти и родителите са се разделили в този период, то тогава травмата за детенцето е необратима. Защото тази възможност съществува само до 3-та година. И динамиката на тези ранни взаимоотношения оставя своята следа на психологическо ниво. И невроучените наблюдават, че децата,
които получават повече внимание, грижа и любов от възрастните, от значимите за тях възрастни, това пак казвам са родителите, са склонни да се развиват, например, по-бързо, отколкото децата, които са лишени от социално взаимодействие с тях. И всъщност, когато ние сме лишили едно дете от единия от двамата му значими възрастни, съответно, то по тези показатели, за които си говорим, не може да постигне резултатите, които, примерно, другите деца, които са били отглеждани с възможност да общуват пълноценно с двамата си родители, могат да се развиват. Може ли липсата на активна връзка с бащата още в най-ранно детство да има дългосрочни последици? Да, аз вече започнах да говоря за това в отговора на предишния въпрос и наистина мога да ви кажа, че има множество проучвания, в които дори вече при порасналите деца. Наскоро слушах едно подобно изследване в Ню Йорк и там се говореше точно за това, че порасналите деца, които не са отглеждани в хармонични отношения и вече са възрастни, те бяха станали студенти и всъщност участваха в този анализ вече като над 18 годишни хора. И там те ги сравняваха по няколко показатели, като единия от тях беше тяхното здравословно състояние, ментално състояние, зависимости към различни алкохол, наркотици и други неща и устойчивост на техните връзки. Някои от тях бяха по-големи, имаха вече и семейства и се установи, че всъщност хората, които се бяха самоопределили в категория с нехармонични отношения между родителите по време на тяхното детство, имаха най-лоши показатели във всеки един от тези аспекти. Те бяха най-предразположени към зависимости, те бяха най-предразположени към всички други дефицити и към болести включително. Тоест това, като питате за дългосрочни последици, това, което искам да кажа е, че трябва да се... Всичко, което го правим в момента, трябва да мислим за какъв живот даваме и нашето дете ще има един ден, когато стане вече на 18 и е вече възрастен. Защото наистина на бебешката възраст, когато емоцията е много силна и когато единият родител е сърдит на другия родител, те се става, тръгва и казва, ти повече детето няма да го видиш, с цел да нарани първия родител съответно. Това, което причиняваме ние всъщност на децата си, е много тежка травма. И тази травма е наистина дългосрочна. И все повече проучвания има. Все повече проучвания има на деца, които са отраснали по този начин. Без пълноценна грижа от единия от родителите си, при условие, че той е искал и ги е търсил, но другия пък възпрепятства максимално тяхната връзка. Така че много, много сериозно трябва да се замислят родителите какво правят. И пак повтарям, това са родители, които сами са се избрали да бъдат родители. И техните лични отношения и в интимната им връзка не следва да рефлектират на отношенията на родител-дете. Едното няма общо с другото. И това разграничение наистина трябва да се прави. Хората като че ли не го осъзнават. Адвокат Бекирска, как изглежда този въпрос в други европейски държави? Наблюдава ли се международна тенденция към по-активно участие на двамата родители още от най-ранна възраст? Да, в интерес на истината има една европейска директива, която също така и в България беше приета през 22 година и тя включваше work-life balance, се казва. Накратко директивата, на който му е интересно, може да погледне в интернет. И тази директива всъщност включваше идеята, когато се роди бебето, за да не е само майката ангажирана с отглеждането на детето, а бащата също да бъде активно включен в отглеждането на бебето, в това да участва пълноценно във всеки един етап и един момент от грижата, от 24-часовия цикъл, например. Идеята на тази директива беше
да насочи възможностите на родителите да се заместват. И какво се случи? Единият родител, да речем, 3 месеца е в къщи, след раждането на детето, да речем това е майката, и след това, следващите 3 месеца, бащата да бъде този родител, който стои в дома, отглежда детето, а майката се връща на работа. Идеята на Европейския парламент беше също и в посока да се развият нещата, че да може майката, която е родила бебето, да не изпада от професионалната стълбица и да се върне съвсем скоро на работа, за да не губи позициите си. И всъщност така беше развит тази идея, че да може бащите да се включват в най-ранната детска възраст. А тук какво става? Заради културния модел, майката всъщност не работи 1 година, понякога и 2 години, гледа детето, бащата работи и той участва само следобедите, като се върне от работа, и вечерта в това, което трябва да се прави като рутина в отглеждането на детето. И това е голям проблем.